5 неща, които бързата мода не иска да знаеш. Дай ми 20 секунди, за да ти обясня защо да пазаруваш от мола е тъпо. Тениската за 20 евро от мола всъщност ще те излезе по-скъпо. Не я купуваш 20 пъти. Качествената тениска я купуваш само веднъж. Модните брандове копират винтидж повече, отколкото си мислиш. Повечето актуални трендове днес всъщност са съществували през 80-те, 90-те или 2000-те. Бързата мода те кара да изглеждаш като всички останали. Всеки може да си купи тази дреха от мола още днес, докато при винтидж в повечето случаи си купуваш нещо уникално, което не може да бъде намерено другаде. Много модерни дрехи само изглеждат скъпи. 9 от 10 случая старите дрехи са направени от по-качествени и най-вече естествени материали, като коприна, лен, вълна и много други. Фак полиестер. Винтидж дрехите вече са издържали теста на времето. Щом е издържало 30 години, най-вероятно е направено качествено. Затова подбираме само най-качествените маркови винтидж находки на цени много под тези на новите дрехи. Затова разгледай новото зареждане преди да са ги изкупили.